За да бъде още по-успешна земеделската дейност на производителите от Североизточна и Централна Северна България, фирма Bayer Crop Science ги заинтригува с нови решения за опазване на културите през 2014 година. Те бяха представени на среща с над 200 фермери в курорт Златни пясъци. Пред ключови клиенти на компанията бяха презентирани както утвърдени, така и най-нови продукти. Технологията за опазване на житните култури включва няколко хербицида, сред които се откроява новият Буктрил Универсал. По отношение на Буктрил Универсал, причината, поради която колегите и аз, екипът на фирма Bayer, взе решение да предложи този продукт на земеделските производители, това беше и причината, поради която тръгнахме в посока на Буктрил Универсал. Бромоксанил в комбинация с 2,4-D ще даде отлично справяне и контрол с една, би казала, добра толерантност към културното растение, за да може отново да не се компрометират добивите. Новите върхови предложения при фунгицидите са две – Зантара и Сфера Макс. Зантара е продукт от нов клас с ново активно вещество. Дава изключително ниво на защита при пшеница и ечемик. Зантара – върхово постижение в фунгицидите, нов клас фунгициди от групата на SDHI и това със сигурност ще бъде оценено от българските производители, поне по техните първоначални коментари. Фунгицидът Сфера Макс покрива широк спектър от болести, като септория, ръжда, брашна стъмана. Освен това дава дълготрайна защита и най-вече осигурява зелен ефект. Стана ясно още на презентацията. Защо Сфера Макс? Сфера Макс е изключително комплексен фунгицид, също от една висока категория, премиален продукт, и това с неговите предимства и качества ще даде много добри ползи на българските производители. Разбира се, сигурна съм, че българските производители търсят добив. Предполагам, че никой няма да се усъмни, със Сфера Макс добива ще бъде на лице, независимо от климатичните условия. Съветът на експертите от Bayer е културите да се третират поне два пъти с фунгицид, за да има сигурни резултати по време на жътва. Производителите бяха впечатлени от новите предложения на компанията. Благодарение на такива фирми, които вкарват ноу-хауто в България, ние сме толкова напред и българското земеделие смело мога да заявя конкурентно способно на западноевропейското. Ето, примерно днес станахме свидетели на цяла плеяда от нови продукти, като Зантара с новото активно вещество Биксафен, като Сфера Макс от групата на стрибилорините и новия хербицид Буктрил, който може да се партнира с секатор. Въобще комбинацията Буктрил-секатор би работила перфектно. А що се отнася за секатора, то е един изпитан хербицид, който с ОД формулацията и с антидота си просто няма равен на себе си за пшеницата. Най-доброто е, че всички представители на фирмата са тук, които могат да отговарят на нашите въпроси, също така и колеги, които всички имат някакъв опит в съответните продукти. Това е най-бързият начин да получиш информация и впечатление. Това, което фирмата ни предлага като новите фунгициди за сезона, е много добро решение и много добър вариант за нас, защото предвид климатичните условия на нас всички ни е ясно, че ще имаме голям натиск от болести и те ни дават много решения в зависимост от степента на заболяванията, които ще видим на полето. Павлина Любенова залага на продуктите на Bayer от 4 години и получава отлични резултати в различните култури. Миналата година използвахме пакета секатори Falcon в пшеницата. Изключително секатора е мек хербицид, не влияе върху добива на пшеницата и Falcon-а като фунгицид, нали, съответно има много добро заздравяващо действие по културите. Другия мой любим продукт на фирмата е Merlin Flex. Миналата година за мен беше голямо постижение, тъй като трябваше да направим повторка царевица на поле, което е традиционно заплевелено с булур,
което е много сериозен проблем, но Мерлин Флекса се представи чудесно. Съответно, използвах ми и Лаудос заради засушаването и благодарение на тези два продукта ние имаме тони 200 царевица на 3000 декара, което за мен си беше постижение, защото аз през цялото време се страхувах как ще се измъкнем, но сеитбооборота налагаше тази, нали, да не може да направим ротация на царевицата. Аз съм впечатлен от новите продукти. Аз с Байер работя от 3 години, така много сериозно. И сега това, което чух днеска и при трите култури съм впечатлен, остава тази година да ги използваме на определени площи и да се убедим, че те са по-ефикасни от тези, които или с тези, които до сега сме ползвали. Тази година ползвахме и Прозаро, въпреки че е малко по-скъп от Фалкона, но резултати са много добри. През 2014 година на разположение на земеделските производители ще бъдат редица промоционални пакети, които ще включват продуктите Секатор, Фалкон, Сфера Макс и Зантара. Предлагаме наистина, мисля, едно изключително голямо разнообразие и това го правим, защото вярваме, че за да вървим заедно напред, за да се развиваме всички ние успешно, трябва да използваме тези модерни и нови технологии, които фирма Байер има възможността да предложи.